Не случайно написах книгата си "Децата и ние" или "Изкуството да си родител". Тя е издание на БАН от 2006 година. Рецензиите за нея, академичните рецензии са изключително високи. Смята се, че няма такава книга, при това е много достъпна като четене, нито в националната ни, нито в световната педагогическа литература. В тая книга, освен многото проблеми, които поставям, за да може детето да се изведе напред и да не потъне по време на пубертета в кризи, поставям и въпроса за четенето и отделям доста много страници за това. За това как родителя трябва да чете на детето. За това, че още от рано трябва и много добре да му се говори. Една среда на добро говорене да има, на отношение на говорене. И как още от люлчената песен детето трябва да бъде изведено към книгата, към четенето, към литературата. Там показвам как родителя трябва да работи с детето, когато е в детската градина. В детската градина им четат разни приказки. Родителя трябва, като се върне детето, като го вземе от детската градина още, да го попита какво са учили, самите родители да знаят тая литература, да имат тия книжки, да ги прочитат пак, защото детето не случайно казва пак, когато му четете нещо, защото той иска да го разбере. Той не може да ви обясни, че иска да го разбере, но той иска да вникне в текста. И така вие, прочитайки му втори път, задавайки му въпроси, отговаряйки му, сами поставяйки въпросите и сами давайки най-интересни отговори и верни отговори на детето, му помагате да разбере текста и от една приказка да мине към друга, от едно четиво към друго, от детските най-малки, най-прости приказки, най-напред приказките за животни, приказките анекдоти, да мине към по-сложната приказка, към вълшебната приказка и нейната истинност, защото те са много богати с послания, приказки, да мине към юношеската литература, към литературата и някъде към 12 годишна възраст, вече детето да е достатъчно, младият човек, бих казала, достатъчно зрял, за да може да посегне към световната класика за възрастни. Защото детето на младия човек не бива да се задържа в детството. Той на него трябва, оползотворявайки детството, което е един много отворен период, много набързо съзряване, трябва, давайки всичко в това детство, и радост, и забава, но преди всичко израстване духовно, да му подадем ръка, то да тръгне към големия човек, към зрелия човек, към мислещия човек, към човека, който има цели, защото ако в нашето общество има нещо криза, то е, защото модела, който се поднася по телевизии и който е атрактивен при всичко, не е стимулиращ не е стимулиращ за стойностен път на човека. И децата подведени често пъти попадат в клопките на неща, които не са редни, не само не ги водят напред в живота. Децата в юношеството си, още от детството, трябва да изработят своите цели, своите виждания, своите мечти и да имат силите да ги постигнат. Затова родителят има голяма отговорност. И аз смятам, че грижайки се за децата и правейки училища за децата, ние много сериозно трябва да помислим за университет за родителите, за път, по който родителят да се изведе на такова равнище, че да може да бъде полезен и за децата, и за самия себе си, защото в този път той ще възрасне самия той и ще стане по-стойностен и по-успяващ човек.